por asta, Mortal Game. Tu ca smene, ca ma ca veghe, e sa asu pram voc. Sa sa-si le-am 500 de-o tu ai prindis un clip ca. Noi te mozei azi de graia. Noi te mozei azi de graia. Ai cum dure te-mi triumfa. Снимаме клип, ето го Алекс пича. Ко става? Нищо. Тоя влог ще ритаме със следната стопка. Малко е мекица, но тук към АГБГ го поставам. Малко е пухната, е прасната. Да. Започваме. Чакай да поставим камерата на мистенц. Ай, дай да. Ай, здравейте! Обаче, виж, стана клипчето. Какво става, братя? Нищо. Моля аз да игра. Да. А да ходим да отримам това за влога. А ходим. Това е влог мой да отим. Да. Ого. А да, топка не може. А кой баш? Ай, ай до триумфа. Ай. Пламена, влизай в райска. Сега. Аре, ой. Да, пускат ли чужди деца? Не. Давай, давай, аре. Не знам. Пламена, връщай. Ето го, Антон Войнов е на вашите екрани. С какво ме снима? Прав клип. Не, не, изтрига, бе, изтрига. Ой! Това е клип, прав клип, да го изтрига веднага. Снимах Антон Войнов. Може аз да снимам? Ех, аз само снимам. Само обърни камерите. Добре. Ето, аз ще ви снимам отзад. В момента потом към триумфа. Ето, ей, сега ще покажа пред какво. Ето, ето тук, ша пътуваме. Да. С Mortal Games и, този и един друг. Минахме 50 км. Да, нещо се изморихме тук, батка. Малко, ай да знаем. Ай. Какво ще правим? Ай, малко. Големите батки не са се изморили спокойно. Да. О, вижте каква дърт спорта кола. Да, е баси. Баса да така. Оф, кой ще пази топката? Аз сам бях в триумфа. Ай, в триумфа. Не, какво да купуваме? Ти ще купуваш ли нещо? Да, аре. Аз ще си. Моля ли чакаш тук да е хайпа? Аре, лава, към мога веги. Може ли? Това топка за клуби трябва да вземи. А, пази, аре. Ето ги Владо и другите. Не, аз ще скука малко, бе. Аз ще видя колко пари имам човек. Ай, де, нямам пари, забрах. Аз мислях, че имах пари, ама съм ги схарчил. Мислях, че ще имам пари, бате, ама. Бомбички бяхме спили. Е, да. Ей, трябваше да направим бокс с бомбички. Да, бе. Хора, изхъбих си парите. Хора, не останови, ще има бокс с бомбички. Защото изхъбихме всички парите си, изхъбихме за бомбички. Ама си имам още, ама пепеляшка. Не пепеляшка, червен чапчица си му е затворила. Не забравяйте да се абонирате и за Mortal Games. Това за не е тренера, бе. А, не е тренера. А, да. Ето малко пас. Папки. Аре, ще ето измама за 2%. Ето топката, виждате. Топката си колата. А, колата ще завела, е. Ти ути. Ай, сега рита ми. Ай да рити ми. Влога е 4 минути, бе, трамвай. Да, може. Мой 4, ха-ха. Да, мога аз.
чакай. И се надявам този влог да направи 10 000 лайка. Ако направиш, направя giveaway. Аз ще направя влог с отбиване на Диня. Ще си тросна главата в Диня. Аре, бе! Давам всичко, окей, аре. Ай, давай, дай се. Така се вкарва най-лесен гол. Бъди се от камерите. Okay. Не бе, дай да покажем най-хубавата топка. Никита. Кой иска сега да зубним Крис? Крис ще бъде зубнат. Зуб Крис, Мочев. Но аз не съм виждам бе. Айде да ритам. Аз само да нацелим. Айде шо е тъл зубна. Бъди се бе. Шо тъл зубна е. Ето и мен в зум. Айде, добре, не мога да кой? Майко! Ари! Ари, идвай, бе! Идва! Вече пак продължаваме с... А, бе, ти добре ли си, бе? 6 минути снимам! Бе, да искам спря влога и ще бъде на 2 часа сега. Оф, майко, Крис, още зле. Продължаваме с влога и... А, по-скоро! Отиваме сега до нашия магазин. Да, първия влог го изпуснахте, защото бяхме до Триумфа. Миналия влог бяхме пришли до Триумфа. Замери са ми на кучешки луина. Добре. Не ма карай да слагам презерватив. Сега трябва да оставим тук топката и да внимавам някога. Е, да ви ебай пидераст. Опа. Ай, ти. Бип! Трябва да слагам пеги, ама. Аз се знам как се слага. Сега топката. Къде топ? Абе, топката ми ще стои, бе, куче. Аз ще ти взема на един монстър, бате. Аз не спрайт. Доста пък спрайт си има. А, една фантичка и спрайт. Ай, фантичка. Аз нямам парички. Е, фантичка. Зум, Крис Мочев. Зум, камагавеге. Ще те зубна, ей. Ще те зубна. Трябва да ме купа. Бум, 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 бум. Ето го как си. Аз спрях клипа на пауза. Аз не. Така, през това време ех ти мога да пусна музика, бате. Баси. Я пусни черешко, бе, трамай. Не. Няма. Мога няма бърз музика. Колко? Аз ти казах, това е номер 2. Номер 2, вика. Номер 2. Топката, чака ни тука, имаме си хубаво кафене, което е затворено. Да, преди два, преди два месеца беше и затворено. А, сега да отивам и отпред. Я може да спина, бе. Ей, сега, бе, да както казах, не забравяйте да харесате клипа. Да, Бога. И пак се извинявам, че не съм фунал. 100 години. Доста пък. Не си имал 100 години, бас. Абе, 100 години знаеш, че е прави един век, кой е умник. Да, бе. Ми, какво? А, сега се пащам до готва. Че аз с нощ ще прави 9 часа. Казвам на зрителите, къде се отваря фанта. Я мора да спина. На пини си. Е, така се пия фанта, дами господа. Ето. Ай, някой вечер ще се видим. Айде, обади се, в смисъл... Айде, дай това. Е, чукай. Гост. Ще се разберем нещо, Аничка, му обаче си, защото... Ай. Айде, ритъм. Аз там с камера. Влога ще бъде 15 минути. Не, зависи. Мойте си.
Давай. What the fuck? Бра. А, куда я забрала? А кому хареса, посадите в черешка. Харесате и клипа. А. И който, и който, който напише хубав коментар, ще му изпратя сърчице. Който напише, например, много... Чуя, пак ми спря влога. Колко време? А, бе. До къде е спрял? 3 минути! Аре, бе, стига ги... Моя са 11, майко. Така, хора, това е влог трети. Клипа, пак ми спря. И... Шибан телефон. Шибан. Шибан. Зад мен едно BMW-то ще мина. Аз ще скилър мангал. Ето, нови два участници в влога. Даже 3-ма и 4-ма. Стотима. От райски кът. Аз малко фантичка пих. На него сега, дай ми господа, 3 пъти му спира влога. Как мога това сега да го обяснявам, чумана? 2 часа 3. Спирам клипа за малко. И аз така. Така, ето ни пък. Влога е 12 минути. И ти може да му направиш 2-ра част. Еми, ари, ще го спра... Не, на 15 минути го спирам и почвам 2-ра част. И преди малко... Не, нищо. И който... На вратата много странно се затваря. И който напише хубав коментар... Който напише хубав коментар, за топка. За да ви спратя сърчице. Който напиш в коментар едно сърце. И се надявам това видео да направи 10 000 лайка, пак го казвам, ама едва ли. Типа ще е качен до вторник 27. Не. 26. Най- ще бъде качен до 27 сряда. Септември. Що утре ще го качваш, бе? Качили и трите клипове. Абе, що толкова рано е... А, ако бях на Атом, аз слушах още сега. Зумни, Крис Мочев! 13 минути, майко! Айде, ритаме, ле, на хората вече и умръзна, бате. Хай. Еми, айди де! Остави камерата и тук. Че? Аз малко още сега спирам първата част, да. Надявам се първата част да ви харесала. И сега почваме втората.